Случаите, при които работодателят може да ви уволни веднага, са строго регламентирани от Кодекса на труда. И тук ще дам един пример. Например, трудовият договор е сключен с лице, което притежава научна степен, примерно доктор на науките. Впоследствие обаче, поради някакви обстоятелства, е лишен от тази си научна степен, а договорът е сключен именно с оглед на притежанието на научната степен. В този случай работодателят трябва да прекрати този трудов договор на лицето. Останалите случаи, в които работодателят прекратява трудовия договор на своя работник или служител без предизвестие, без да се спази срока на предизвестието, в този случай работодателят трябва да плати. А какво трябва да плати? Тоест, не спазения срок на предизвестието. Тоест, обикновено срокът на предизвестието е 1 месец, но може да бъде и до 3 месеца. Хипотезата е, например, трудовият договор е описано, че срокът на предизвестието ще бъде 2 месеца. Работодателя решава, че вие 1 месец ще работите и ще прекрати трудовия договор. В този случай той трябва да ви плати този неспазен едномесечен срок на предизвестието. Друга хипотеза, която е много често срещана, дали доброволно или не, прекратяването на трудовия договор по взаимно съгласие. Много често хората идват в кантората и питат, те ме накараха да подпиша прекратяването на договора по взаимно съгласие и мога ли аз сега да го обжалвам? Не можете. Или то ще бъде много трудно, ако трябва да си го кажем честно, почти невъзможно да се докаже в съда факта на този натиск, който е упражнен по отношение на вас. Затова винаги четете какво е основанието в заповедта за прекратяване на трудовото правоотношение.